Здравейте, приятели! За моите рецепти аз никога не използвам суперлатери от типа уникално, феноменално, кралско. Но от друга страна си мисля, че към днешните сладкишчета всички тези определения могат да се отнесат съвсем спокойно. Рецептата е изключително лесна, така че няма да затрудни дори най-неопитните в кухнята. И така, бързичко да започнем с приготвянето на един най-обикновен яйчен крем. Редовните зрители в канала знаят много добре, че това е крем, който аз често използвам в моите рецепти. И така, в подходящ съд смесваме яйцата, захарта и малко ванилия. Започваме лека по лека да добавяме необходимото количество прясно мляко. И нишестето. Добавяме останалото мляко. Разбъркваме много добре. И отправяме на котлона. Бъркайки енергично, за да не загори. Няколко минути. И резултатът е ето това. Сега ще покрием плътно с стреч фолио, за да не хване кора и ще оставим да се изстуди идеално. И така, след няколко часа, тъй като е необходимо време да се изстуди нашият крем, вземаме един пакет бутер тесто. Размерите на моята кора са 30 на 25 см. Разделям на 6 еднакви части. Тъй като знам, че в България се продава друг формат бутер тесто, вътре с две кори, просто съединете корите, минете отгоре с точилка, за да се прилепят една към друга и направете необходимите ви правоъгълници, като ето този тук, който виждате на екраните си. И сега внимателно започваме да правим тези разрези, без да отиваме до края. Около сантиметър оставяме свободно. Намазваме с масло плътната част и обръщаме ето по този начин, прилепвайки добре. След което обръщаме с гладката част нагоре, поставяме 1-2 лъжички от изстудения крем . Една вишничка сиропирана, вие спокойно можете да използвате сладко от вишни и затваряме ето по този начин. Първо единият ъгъл, фактически правим прав ъгъл, след това с другата част отново прав ъгъл и се получава ето този равнобедрен триъгълник. Ще изрежем излишното, за да придадем по-лицеприятен вид. И ето, първото сладкище вече е готово. Продължаваме с останалите. Отново разрязваме до половината. След това намазваме с масло. Гъваме, ще поправим малко нашите разрези, доколкото е възможно. Обръщаме и отново крем. Вишна и затваряме. Първо единият край, следва другият, попритиснете и на средата, там където се слепват двата края, изрязваме излишното, е вуаля!
И така с всички парчета, които получихме. Включете фурната на 180 градуса, за да бъде добре загрята. И печете в продължение на 25-30 минути. И ето нашият резултат. Ще поръсим обилно с пудра захар и готови сме да сервираме. Сладкищата се консумират както топли, така и добре и студени. Получиха се невероятно хрупкави отвън, с една мека уханна сърцевина от крем и вишна във вътрешната част. Приятели, това беше днешната ми идея. Надявам се, че ви е харесала. Ако е така, не забравяйте както всеки път лайк, споделете в социалните мрежи с вашите приятели, абонирайте се за канала, ако все още не сте го направили, напишете ми коментар. И ето тук ще ви покажа как точно изглеждат и отвътре. Нямам търпение да ги опитам. Затова бързичко ще ви пожелая бон апетито и до следващата среща!